Премиерът Бойко Борисов и македонският му колега Зоран Заев посрещнаха българския хеликоптер, който ще участва в гасенето на голям пожар на 30 км от Скопие. Предоставянето на машината е израз на добросъседските отношения, затвърдени от подписания във вторник договор между двете страни. Екипите са подготвени, тие пред няколко дена били в Църна Гора, помагали на други земи овде от Балканот, еве се денеска овде. И аз сакам да испратам порака до регионите, на кои што таму им треба поддршка и помош, најмногу на нив, на секако и до нашите граѓани. Ова е навистина солидарна, другарска, пријателска, соседска помош, која што можеме да ја добиеме од пријателот Република Бугарија. Фала ви многу. Благодари и на тебе. Лек Фала път, ви. Успех у следващата среща по пъта за НАТО. Добре, колега. Българският хеликоптер помагаше при гасенето на пожарите в Черна гора през юли, а сега ще помогне и на съседна Македония. В момента от огън са обхванати борови гори в районите на населените пунктове Лутовец, Самоков, Дреновец, Ясиковец, Растеж, Слатина, Македонски брод. Ситуацията се осложнява от високите дневни температури, достигащи до 40 градуса, както и от силния вятър и липсата на дъжд.